раз пивко и пак сме с Кико. И ще играе на футбол от един отбор. Абе, сестра, че тук се разхвърля ли си играчки, че... Нали? Спри го на пауза и тръгвай. Да, Кристияни. С нощи също ни яде. Нима гледа и изяде една хапка и почна да ми мрънка, че, мрънкаш, че не ти харесва и ни яде. Тръгвай. На масата да тръгля. Няма. Стой на пауза. Казах да го се сложи на пауза. Жлям и аз ще го пусна на пауза, докато Кико закуси. И пауза. Само да ви предупредя. И нигарите казах четвъртфинал или кове и полуфинал. Аз победих. Тя ще да мога да го настигне, но аз победих. И вкуса ще ме не иска. Не се събихме. Само да ви това ще ви напомня. А друго, кога ще правя клипове? На Ниндзяк и на Майнкрафт. Но ай на първо на Майнкрафт. Кога ще ги правя? Правя малко да се развиви и не знам някой как го правят. Пай че да е с камера, явно от някакво приложение и аз мисля да се го изтегля и сега. Някакво с мъйма. Пишете в коментарите, кое е това приложение. Някакво мъйма, английско мъ. Скришката английско му. И това само ще ви обясня. Але Ниндзяго ще правя чак другата година. Защото те са ги отпислил за това другата година. И това ще само да ви кажа и после ще се върнем, когато Кикото иде пауза. И продължаваме с пача. 0-0. Сега какъв шанс за Гарет Бел? Обаче ни аз го спрях. Корнер, дали? Един от Реал Мадрид имаше жълт картон, а матч беше рано. Сега вече рано получиш. Жълт, пак жълт. Два жълт картона, матч Бел и кой беше? Чакай да спрея двоже. Ето го мърче рано. Не дей да ми спре това. Благодаря. Пас. Към Ракитич. Абе, ще да подаде на него, обаче. Нещо ми става. Ти познаваш ли някой от Барселона? Ако знам всички. Ти. Да. Пас. Сега Лео Меси подава към Иниеста. Иниеста каква глупост направи. Абе, кой глупост? Подай на луци, където е пред. Аз към него подавам. Ти го подай. Подай на друг. Ти не подаваш нито един футболист. Да, давай Меси. Друг? Как беше то? Суарес? Неймар и Суарес. Друг? Не. Иниеста? Не. Тъч. Успява да тъч, бе. Аз го спомням. Ето го! Ето го моя! Ето! Който се върчи? Опа. Сега, пас. Чакай! То сте взе топката. Без да исках, аз не го вдях. Накрая го вдях. Защото розовото се прилича с червеното. Ебе, за това, че не е по-добре да не се го... Мамо! Честа, къде е? За кой беше? Кристиано ли бе? Или го да прави? Не, Бензема. Беси! Изпълнява, ми се изпълнява. А, как? Ти си
бел има жълт картон. Каре бел? Представяш? Откъде стави? Как спреш? Защото долу името му пише... Аааа! Стана? Гой? Да! Дай пас. Чекай, тръгвам направо в атака. Подай, дай той, чекай. Айде бе, момче. Подай, да бъдеш. Ау! Мислиш, шутай, бе, шутай. Мислиш си, че Пепи ще се вкара в гол, ай стига с трим кръщал. Ами, като се ядосва, нали? Знаеш, че се ядосва пряка. Кога пряка, като ли ви мога? Пас, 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 пас. Чакай, чакай, направих му шагичка, как ще справиш майтапи с мене. О, ти много добре се предвижи. Мамо, мамо, настигаш ли? Бускетс! Айде бе! Бускетс! Бавня, такъв! Чакай, айде. Мали, Кристиано Роналдо ни набяг! Набягва! Бензема ни! Да! И откъде ще го кара с голи глито? Да, мали. Гледайте го глито. Гледайте. Шу! И плява го. Това до спък! Какво? Ти ли я вадиш? Да. Аз мога да я вадя, тейчи. Ей! Тръгнем в същата посока! Либлюто ни вкара гол. Може да и на трудно. Аба как има до спа? Ко става? Дай пас, дай пас! Не, аз ще се тръгна сам. Наистина? Ай, учим някъде да се предложим. Ето ме! Центри! Гол! Един на два. Ама и се ще е два на два, три на два, четири на два, пет на два и накрая 100 на два. Аре, ля, да стане. Защото един път... Той първото по време. Защото един път... Да. Защото един път бих с 12 на 0. А пък аз съм бил с 13 на 0. Пък аз с 14 на 0. Аз с 15... Голи? Не. Дай пързо! Дай пързо, бе! Да, тоя. Добре, на който си искаш, ама само че... Аз тръгвам, напред, напред, и той къде ти бяга! Кадре! Учета ма в потико! Нееее, защо? Как беше този гой да ми попреди, бе? Да го... Тук бан! Оф, наш футболист са таки бахняци! Добре, пъс. Не знай, че сам да рита. Чета, плачи, хули, чума по телефона, моля ви. Добре. Мамо, аз какво направя тук? Свърши първото по време. Мони, после, да стане 2 на 2, искам да успе. Дай, дай, дай ти! Не, няма. На къде тръгваш? Да къде, на къде си? Оф, аз пък! И аз забравих тъгате. Аз съм луч. О май гош! Що искаш да се вкараш авт го и ясно ти знам. Абе аз съм бъркав. Ход ти се ядосва, аз съм бъркав. Ой, не можеш само ти да се объркваш. Ми аз обърквам, мама. Хай, вкарай, вкарай, вкарай. Да те видим, големия футболист. Да, пук. Ти даже не знаеш как да подаш. Ти да я подаш на буца, не на вътреш. Да, да, бе. Дай, ако обичаш. И какво направи? Ако не би кръщиш, тя беше да стане тая работа. И, ама как са толкова с бърсите с лиглевци? Четвърт гол, четвърт гол. Ей, той е гред бяга, кус кондра. Добре, чакай. И дълго да задим. О, е! Някак си му я помогна. Е! Анчи! Папа, Анчи! Папа! Е! Е! Аз съм вратар. Направиш то. О, да. Ще центри! Центри!
Ако ще отбутим... Да чао, пусни. Бре. Ако искаш. Бре. Да. 35 минути и 11 секунди. Струба се. О! Ивко! Звънни! Ове! Костана! Фал? Фал ми не замаха. Не е тост. Право. Пас! Пас! Не е тост. Пей зама. Опречи ме. Подам. Пас! Чакай на кой? Е, не е тост, Неймар! Абе, да бе, има решение да подава тук, не? Ми, че тъй подаваш, а не тъй. Подава бе ти. Но копчето ни че е направено настройка. Ти не си го направил копчето ни. Как? Трава! Кристиано! За съба. Ясна е. Чакай. Това е ряко. Аз подавам на лавиш. Ма? Мали ме да те подава ти пак! Какво аз пак? Ти пак не таковаш. Ето, тук да пред. Не, засада си бе! А засада ли беше? Да. Що не подари да друг? Тогава? Ами, защото ти ми пречи да мисля за той. Пречи да мисля. Аз бях до камата, защо ми викаш пас! Ай, предлагайте съвет. Тус, вижте. Ето ми! С квадрат! Квадрат. Ну и така става. О! О! Ча! Не, толкова силна! Мамо! Толкова силно я дал. Лиглито ни! Превъзходно. Мамо! Аз си лязох отвън! Терена! Човек! Пази! Браво! Набяга го. Окей, набягай всички! О май гудс! Сам как? Пас! Аз бягам, вишка. На кого бе? Как не виждам никой? Видях това, обаче нямаше как да стане. Сигурен съм, защото ще нещо е взе. Пас, тъга не вървя. Нямаш фал, ес. Моля, някой ни спъна! Спъна! О! Какъв пас! Тръгвай напред, самичък! Сам! Шут! Корнер! Нищо, така е добре. Чакай! Що ти има корнер? Да подам ли? Не, аз подам. И да къде? Вау! И забавам. О, пак има го! Чакай! Подай на Меси! Той къде се предвижил? Пас! И да къде шуташ за главичка? Най там, мама! Оу! Твърд силна я дадох. Лавес! Лавес! Преминава! Лавес! Да! Оу! И за малко да вкара с главичка. Ай, пакочка! О, ес! Замахя! Човек! Замахя! Много силна! И много не точно. Добре, това беше за този клип и надявам се да е харесал и обяснението да го разбрахте и